Взимате ли редовно омега-3? За здраво сърце и повече енергия, комбинирайте омега-3 с коензим кютен и селен. Омега-прим съчетава силата на три съставки, защото 3 е повече от едно. Омега-прим допринася за нормални нива на холестерола и кръвното налягане. Ускорява метаболизма. Омега-прим поддържа сърцето здраво. Празниците идват с подаръци. Вземете празничната упаковка Омега-прим 60 капсули с подарък още 20 капсули. Подарете здраве от сърце!